почти деца, професор Близнашки. Все пак пълнолетни граждани с политически права, така че... Професор Георги Близнашки, преподавател по конституционно право в Софийския университет Св. Климент Охридски, бивш депутат от Българската социалистическа партия. Говорили сме в това студио. Само да кажа по повод на тези студенти, деца, какво написа днес в Twitter Радан Кънев? През 97-ма година не се изправихме срещу посредствеността, конформизма и комунизма, властващи в юридическия факултет. Сега берем плодовете на мълчанието си, като говорихме за аналогите. Вие казахте, направихте аналогия с освиркването на Фердинанд от студентите в някогашния Софийски университет, обаче какво стана с енергията на протеста? Другият протест, който... Големият протест продължава всъщност. Не е затихвал в оня смисъл, че продължава. Всяка вечер хората излизат. Много е интересно, че излизат различни хора, различни групи хора, според техните възможности да отделят част от свободното си време, за да се включат в протеста, така че и там ентусиазмът продължава. Хората не са се отказали. Въобще тук но няма онова влияние, което имаше върху обществото тогава, през лятото, началото на юни. Не се заблуждаваме. Това, което се случи тогава, беше толкова мащабно, че надхвали всякакви очаквания. Излизаха по 70-80 хиляди души и това трябваше да ни го кажат английските телевизии, защото в България органите на МВР даваха съвсем занижени цифри. Хората до голяма степен се и отчаяха, доста от тях се и умориха, защото това са вече над 130 дни. По-важно е, че упорството е на лице. Съпротивата продължава. Не е причупена волята да съпротива. И според мен това е най-важното. Аз смятам, че днешните управляващи ще дават нови и нови поводи за припламване на искрата, за масовизиране на протестите. Както става ясно, младите хора също вече не са безразлични. Какво стана в БСП? Така че... От този протест? Очакваше се, че ще има някакво разместване на пластовете. Не, нищо не, не се случи. Аз съм го казвал и преди. Българската социалистическа партия не може да се очаква отвътре да настъпи някаква промяна. Все още битуват илюзиите, че на лидера на партията предстои някаква блестяща европейска кариера и заради това си заслужава да се понесат днешните незгоди в управлението при този формат, неясен формат, но все пак всички си даваме сметка, че става дума за едно ново издание, една нова тройна коалиция, която аз самия нарекох кошмарна и тя произведе едно абсурдно правителство. То от тая гледна точка чудеса вътре в БСП не могат да се очакват. По-скоро се създават едни настроения за разправа с несъгласните, с онези, които си позволяват да критикуват ръководството, върнало партията във властта, без да е спечелила изборите. Все пак, това е голяма награда. Това е постижение. Това, което стана, видяхте, само 3 часа престой или по-малко на Орешарски, Борисов и на Станишев в Брюксел, срещата съответно в Европейската народна партия на Борисов, в партията на европейските социалисти с Оланд, Свобода и така нататък, и на Орешарски срещата утре с Барозо. Край. Няма мораториум. Това беше, както каза, резултат на общата лудост и популизма Бойко Борисов. 3 часа бяха достатъчни за такава кардинална промяна. Все едно, че вчера Народното събрание. И искам да влезем малко в политическата фикция. Какво означава това гласуване от онзи ден? Атака, БСП и ГЕРБ. Дали не е някакъв пъклен план, който са дообсъждали Станишев и Борисов днес, когато са летяли заедно в един самолет към Брюксел. Дали не става въпрос за, примерно, сделка? Окей, отстраняваме Атака, правим хоризонт на правителство Орешарски до май месец, подкрепете ни по някакви основни точки за управлението. Това прекалена политическа фикция ли е? Наценявате добрата воля на нашите политически лидери, т.е. на лидерите на тези партии, които в момента са на политическата сцена, въобще наценявате техния капацитет за сътрудничество. Би било много добре, ако това, което вие казвате, е така.
но е, както се казва, малко вероятно, да не кажа невъзможно, защото... Прекалено битката, е добро, за да бъде истина. Битката се води на живот и смърт, за съжаление. Твърде, твърде крайни средства се използват в тази борба. Иначе това, което стана в България, беше едно разколебаване на мнозинството, едно вътрешно разцепление в мнозинството, което показва, че днешното правителство, едно квазиекспертно правителство, не е в състояние да контролира собственото си мнозинство в Народното събрание. И от тук може да се стигне до всякакви крайни решения, като този мораториум върху продажбата на земя. Въобще за такива големи въпроси, стратегически въпроси, трябва да се мисли изпреварващо. Още когато променихме Конституцията, преди 4-5 години се постави въпроса, че трябва да се разработи една стратегия за този преход. Тоест имахме 7 години, които общо взето пропиляхме без да постигнем онзи ефект, който се търсеше, да се комасира земята, да така, се укрепи. Това е, как да кажа, малкият проблем. Производители. Още включих Ивайло Калфин, който каза, това е абсурдно решение от всякаква гледна точка. Обаче въпросът е, защо стана така, че Станишев и Миков гласуваха против, а другите депутати на БСП влязоха в тази много интересна конфигурация? Според мен това е отзвук на популизма, който се вихри в нашето общество по темата. Вижте, това е принципен проблем и той съществува за БСП от самото начало. Наместо да се отива към откровен разговор, към онези теми и проблеми, на които трябва да се намери едно реалистично решение, тук и сега ние се поддаваме на тези вълни на настроения и очакваме някакси да отиграем нещата. Част от нашите хора ще гласуват, други няма да гласуват. Тоест, въпросът е да отшуми, да се снеме от дневен ред, наместо да се отиде директно към откровен разговор за това какво трябва, какво може и какво трябва да се направи в подобна ситуация. Така че това е класика в политическия живот на България и в частност на Българската социалистическа партия, за съжаление. Нямаме много време, само да използвам това, че сте един от най-добрите конституционалисти в България. Предстои сезирането на Конституционния съд по молба на реформаторския блок и от страна на президента Плевнелиев. Какво става? Казусът Пеевски, връщането му в парламента, както пък каза един друг ваш колега Атанас Славов, това ще бъде някаква поправителна сесия за Конституционния съд. Не мисля. Конституционният съд не може да отстъпи от заетата позиция, защото това би било равнозначно на окончателно сриване на остатъците. Ама друг ще бъде въпросът. Сега искат да даде тълкователно решение, но те вече са се оплели в една юридическа казуистика, тръгнали са в погрешна посока и според мен трудно ще се върнат назад, за да стъпят на здрава почва. Така че, ако съм на място на президента, аз не бих предприял подобно действие. Ще си позволя да префразирам Владимир Илич Ленин, който в началото на 20 век ще каже, че буржуазията се оплита в собствената си законност. Нещо подобно се случи с нашето мнозинство, днешното мнозинство. Едно оплитане в законността. Вие виждате как дори елементарни текстове в правилника се опитват да ги тълкуват превратно и това създава напрежение в обществото. Същата история е и с случая Пеевски. Казусът е много простичък. Той е много простичък, в крайна сметка, след като е избран от Народното събрание, след като е положил клетва, той е встъпил в длъжност. И тук е парадоксът, че всички конституционни съдии приемат, че той е встъпил в длъжност. Но се опитват да приложат един текст на Конституцията, член 72, с лансирайки тезата за паралелни правоотношения, т.е. че той трябва допълнително да бъде освободен като народен представител. Но това е текст, който се отнася към други хипотези. Никой не е можел през 71-ва година, аз съм един от авторите на Конституцията, това е добре известно, никой тогава не е предполагал, че ще стигнем до там да се е една такава крупна, тежка, тромова структура като ДАНС и нейният ръководител в крайна сметка да се избира от Народното събрание. Това е принципно погрешно. Този тип фигури не случайно трябва да се назначават с участието на държавния глава, за да могат да се отчитат всички онези възражения, свързани с минало, морал, компетентност и така нататък. Така че отиде се в една погрешна посока и сме на път да нагазим в едно блато, от което излизане няма. И всъщност единственото решение ни го дават младите хора, които окупираха 272-я аудитория на юридическия факултет, за да напомнят на своите преподаватели
че има по-високи морали от всякаква юридическа, по-високи норми, по-високи правила, правилата на морала от юридическата казуистика, в която затънаха техните преподаватели като конституционни съдии. Много ви благодаря. Професор Георги Близнашки, преподавател в Софийския университет, бивш депутат от БСП.